Здравейте, уважаеми клиенти! В момента ви запознавам с новата тема на Magic Multi-Service. Темата е направена от алуминиеви въпели и висококачествен плат. Функционалността на тази тема е в самата ролка горе и в пружина, която предварително е заведена. При издърпване на тентата, пружината събира плата и тентата се качва горе. Това, когато желаете да пълните тентата, вие за същия този мастук я закачате тук, горе и тентата се закача на своето място. Посредством две рамена, регулиращи се, и 18 позиции. Това е много добър продукт и всеки, който желае да се закупи, може да се обърне към нашата фирма. Magic Multi-Service. Благодаря ви за вниманието. Да,